Здравейте, приятели! Днес съм във Франкфурт и няма как да не направя една малка бележка, едно малко видео за тая сграда, тук да е голямата. Централната европейска банка. Та, приятели, всеки сигурно знае, Европейската централна банка контролира нашите пари. Парите на Европа. Сега ще ви кажа моите разсъждения за Централната банка. Нека от, както казват, финансистите, големите, това. Тия хора, дето учат в университетите, тия хора, които се занимават с числата на света. Аз ще го кажа от моя гледна точка, от точката на един обикновен човечец, обикновен българин, който не е учил финанси. Както казват, световната икономика се движи от парите. Ама парите са платежно средство, обаче световната икономика според мен се движи от инфлацията. За да има икономика, трябва да има инфлация. А икономиката е бизнеса, икономиката е капитала. И според мен, както в Америка Федерален резерв е контролиран от частни предприемачи, фондове, те са капитала и те определят какво да става. Тая сграда тук, тази сграда също са частни фондове, защитават интересите на големия бизнес, не на малкия човек. Какво искам да кажа? Сега свалиха лихвите, тук миналия месец, защото инфлацията намаляла. Какво правят по този начин? Като свалят лихвите, те стимулират пак инфлацията, за да се вдигне. Де факто, ако имам 100 лева днеска, другия месец, като се мръдне инфлацията нагоре, че няма да имам 100 лева, ами ще имам 95 лева. Темек, он е там отгоре, дето седи на бюрото, решава как да вземем от нормалните хора, защото точно инфлацията означава точно това, вземане от нормалните хора и даване на големия бизнес под формата на продукция. Инфлацията се вдига, стоките стават по-скъпи, хората се нуждаят от храна, хората се нуждаят от мебели, хората се нуждаят от жилища и така нататък. Тяхните парички почват да стават по-малко, те трябва да живеят някъде, те трябва да едат, трябва да се хранят, трябва да ходят на почивки и така. За мен това е. Централната банка, европейска,
взима от нормалните хора, от бедните хора и преразпределя парите към капитала, бизнеса, защото няма ли капитал, Европа и тя си отива. Значи капитала движи света. Ако в Европа ни е място добро да се развива капитала, ами той ще се намери друг континент, където се казва там да се развива по-добре. Запечатането на паричките и банката си е отговорна, ясно се знае как се печатат парите, според мене, не според финансистите, според мене, тъй като видях колко пари се напечатаха, се раздадаха заеми през COVID-кризата, само един малък пример ще загатна. Австрия за една година взе над 30 милиарда евро заем. Кой ще го връща този заем? И той няма да се връща, както раздаде на Италия, на Гърция, на Испания, на Португалия. Общо взето банката раздава. То раздава, защото има, печата. Не е като нормалните държавни банки на страните членки по-отделно. Те нямат право да печатат, нямат право да раздават много и така и така и така. Това е. Изводът е ясен. Едни хора решават бъдещето на други хора. Ама това е капитализма. Не, че социализма е нещо по-различно. И ние го видяхме. И там едни хора решаваха съдбите на други хора. Приятели, лек ден ви желая от панорамката от този хубав град. Доста добре устроен, но има и своите забележки. Много голямо движение, голямо челесия. Айде, чао, чао, живи и здрави! Абонирайте се за каналчето, харесайте го, споделете го, че да мога да ходя и аз от време на време да ви правя някое видео. Интересно и така. Айде, лек ден!